Здравейте и от мен! Утре ще е предимно слънчево. Около и след обяд над Западна и Централна България ще се развива купеста и купестодъждовна облачност. Ще има краткотрайни валежи, придружени с грамотевици. Ще духа слаб в Източна България до умерен вятър от изток-юго-изток. Максималните температури ще са между 23 и 28 градуса. Над планините преди обяд ще има разкъсана облачност, по-значителна над Стара планина. Ще духа до умерен вятър от юг-юго-изток по най-високите части от запад-юго-запад. Над Черноморието слънцето ще преобладава. Вятърът ще е от изток-юго-изток слаб до умерен. Максималните температури ще са между 14 и 16 градуса. В четвъртък облачността ще бъде по-често значителна, предимно купесто-дъждовна. Повишава се вероятността за локални, интензивни и значителни по количество валежи. Такива дни ни очакват. Останете с програмата на TVN.